трябва да отиде при Васко, да оправи предницата да не се и да се сменят гарнитурите на карбуратора. Бензина е леко намален. Днеска му стигнах страшен скандал на Орлин. Кара неко английско джипче, фотоджийско, и малкия Мартинчо до него. Викам, трябва ли да идвам до тук, не моля да завъртиш 200 метра. Ето стай на булеварда. Не, он е това пред нас да ми даде помпата. Аз го чакам до тук, идвам пеша, за да благоволи, защото той много бързо. Викам, ще видиш другия път колко че бързаш. Пред нас. Какви тия цени по 3, викам, дет ми ги обявяваш. Помпата струва 100 лева. Нали проверихме първоначално какво има, какво няма, казаха помпата е 100 лева, само че няма. Ти искаш 310. За мен е толкова ми струва. Викам, нали, искам услуга от тебе. Искам от тебе услуга да ми намериш активно. А не да платим на шведски цени. Един месец. И мене ме е яд не за парите, а за това, че един месец очакаме той да благоволи да докара помпа и накрая да докарва китайско бензин. Комплектовано. Викаш пак без надпис. Викам, кажи ми последна цена, за да взем. 230 лева. Добре. Като е стървул да изкарва от мене 100 лева и ще види другия път, дали ще идеме с коли изобщо на него. Гледай сега, Стенли, щом ти блокира предна лява на рязко сприме, значи дясната не фаща хубаво. Примерно трябва да се обезвъздуши предна дясна, значи всичко щом лявата рез. но това трябва да се кара, за да улегне, защото значи, другия номер е, че на предна лява не се разпуска съвсем и затова блокира тогава не се разпуска. Не, тук е ляво, не е лево, ето. Не се отпуска ниш. Искаш нагоре да карам? Не бе, ляво и от тук да, през... И защо не искам нагоре да карам? Не бе, значи най-прекия път е през Хемус, да, затова тук е ляво. Ама пак нагоре караме през булеварда. А от тук директно минаваме там. Не е добре, как искаш? По-добре от тук. По-обиколно. Нищо. По-обиколно, но по-прав път и няма товарене на колата. Що тук, дама, трябва да мине покрай пожарната команда? Няма проблем. Не знаеш пожарната, там улица какво беше? Мара Бунева. Стара партизанка. Каква е тая Мара Бунева? Не знам, партизанка ли? Имаш ли? Какво е? V8 Driving. Добре, че направи едно дете. Там нивелка превърта, да знаеш. Не, превърта от тук надолу. Не, аз бях от тук надолу превърта. Добре, че оправи. Иво да оправи на времето, вика, разядеме вътре манивелката. Няма ли друга? Викам, няма. Ако трябва да се навари... На образните кабели. Кои кабели? Кои кабели? Нямаме шланг, бе, дай ги пръснем си череш, прейнем. Ма не, ще ги убием и си изолирам, ако трябва. Вижте, трябва да си личи българската реставрация. Черен трябва да се. Грозно. Господа с лайсенса отдат вече ще направиш. То още по-грозно. Ланса Revolution 9-ка. Кога ще направиш? 10-ка. Кога? Ще стане ли за снимките на филми? Защото ти само даваш критики и такова, но това нещо със сигурно щехте да го направите, па той замина за Испания, там ще го правиш и такова. Да. А при задната лайкона ще знаем, че колата си е красива. Трябва от изкуствена кожа временно да изрежем. От винил може да се залепи, това е много тариката. Да, по-хубаво отколкото алуминиево. Изкуствена кожа. Винил. Значи. Не естествено, защото като вали дъжд ще попива и ще се разкисне. Иначе ще попие и ще стане като кожено яке мокро.